Здравейте, готин пичове, аз съм Дин24 и днес ще играем Brawl Stars. Ще трябва да отворим Биг Бокса. Тичин, Зъмбу. Първо може да почнем с хвистъчното. Ще играем с Барли. И да. Тремен победи. Добре, обаче никой няма да сети, че трябва. Да, хора, супер бързата игра. Не ги пръснахме, Старплеер съм. Мисля, че не остане още началото, ама... Той предимство да имаш Барли. Нека се да играем с Бул на Соло Шоудаун. Тук трябва съм поне втори или трети, не знам. За да взема стартовки. Ма не отварям в една бокса. Отворя един малък. Добре, поне не ми взема купи. Не сте го видели това. Какво? Какво е? А да, аз играх после с Бул. Аз викам как му се чуят купи за мисо. Почнаха да се убиват. Иде тук с тобой. Центъра. Вече съм с 8 речи, шелето ме притесня. Чес колко. Ето. Следващото ми жертва. Да разбягам, че не. Не е на добре тя да се стокска. Да. Да. Сори за кратката пауза. Ще направим още една. Той се бър бокса. Дали ще победа?
Сорчи, не говоря нищо. Тук става бой. Охо! Тук трябва благодаря най-опримото. Защото ме спас. Телях. Но епична е битка става. Един куршум. Yes, печелих. И да. Имам нов евент. Какво беше този тикет? Тикет евента не е нов. Отварям първата кутийка. И не ми се пада нищо. 2 голд. 5 барли. И 8 шели. Сега тук би трябвало да ми се падне нищо. Не. Нита. 20. А, но броър, поко. Супер. Включих Поко. Хиларчето. Мисля това да от епизода... Виждали.